Да видим или втора категория деца. какво ще направи. Да се готвят Ерик Михайлов Маринка и Алекс Алиев Черноморец. Дигни му глезена, Ники! Дигай глезена нагоре! Браво, мам! Победител Николай Димитров Равна гора, носител на медали от републиканско първенство. Браво, Ники. А да ти е честито, мам! Да, смею се, да, но аз как да направя.